Прокуратурата се самосезира по сигнал от Организацията на евреите в България Шалом и Централен израелтянски духовен съвет за разлепени некролози на Хитлер на фасадата на Софийската синагога. Извършителите на деянието се издирват. В събота по фасадата на синагогата в София са разлепени некролози на Хитлер. Според председателя на Духовния съвет на храма, вандализмът е извършен от няколко лица с качулки. В това време синагогата има молитва, в 5 часа следобед се случва, младежи, минавайки по страничето, докато има церемония, минавайки залепят един лист, който представлява шеговит, да кажем, макар че това е много тъжна дума за това, некролог на лидера на нацистската партия Адолф Хитлер и за това колко много той липсва на обществото, на страничната врата на Софийската синагога. Председателят на Комисията по правата на човека в Народното събрание Георг Георгиев призова органите на реда да разкрият и накажат виновните. Аз за това много се надявам наистина, че институциите, които са ангажирани с разследването, ще направят всичко възможно, защото често сме склонни да подценяваме такъв тип престъпления, а не бива България да позволява да се превръща в терен на омраза, на антисемитизъм, на нетърпимост, такава каквато, за съжаление, в момента и в световен мащаб има предпоставки да се създава. България до сега не е имало дело, в което виновните са съдени. По-скоро, обикновено, когато има такова действие, те биват съдени за хулиганство, вандализъм или дребно хулиганство. Надяваме се, че ще дойде момента, в който българската прокуратура и съд са готови да победат дело по различния текст на наказателния кодекс, свързан с престъпление от омраза. Защото това ще покаже, че тези неща не са вандалски пак. Те носят много по тежка щета от това. Прокуратурата е образувала преписка по случая и е възложила проверка на второ районно управление. Тя трябва да установи извършителите и дали има свидетели и видеозаписи, относими към случая, посочват от държавното обвинение.